Здравейте, войни, аз съм Харчлим и днес ще ви запозная с себе си и ще напиша кои игри ще играя. И да, първо аз съм Михаил, на 12 години, отгач от мен. Снимам на игри, ще се опитам всеки ден, но не обещавам. Игрите, на които ще снимам, тук ще ви ги напиша подред. 20 игри само съм написал, но реално може и да са повече. Първата, която се личи от картинката ми, Heroes of Might and... Чакайте да го напиша оригинално. Heroes of Might and Magic. Няма да уточнявам коя по принцип, тъй като ще снимам на тройка, четворка, петица и да. Просто няма да уточня и ще го напиша ето така. Втората игра, която ще играя, мисля, че тук отляво ги виждате, но не знам. Ще бъде Counter-Strike Global Offensive или CSGO. Не знам кой как го нарича, но аз ще го напиша на цяло. Защо натискам този Tap Space? Третото подред е The Binding of Isaac Rebirth и в бъдеще Afterbirth. Защо казвам в бъдеще? Защото трябва да се я купя. За момента се бървам. Следващата игра е Team Fortress 2. Последващата мисля, че е Minecraft. След Minecraft е League of Legends. Smite. И до тук мисля... Не, още 3 игри от тия, където по-често ще играя. Може би... Да, може... Без може би. Mortal Kombat Complete Edition. След Mortal Kombat, поне според мене, ще бъде Battle Block Theater. След него е Spore. И това бяха тия, където главно ще играя. Най-важните са отгоре. Всичко е писано с различни размери. И сега тия, където по-рядко ще ги играя. Yu-Gi-Oh! Като цяло ще напиша, защото... Да, защото да. Просто това ще кажа, защото да. Следващото е Mythos.is. South Park. Даже ще напиша кой. The Stick of Truth. Антонет. Съжалявам, ако чуят стола ми. Много чупуден Ultimate Ninja Storm Revolution, което ме мръзи да го пиша на цяло. Ще го напиша ето така, защото ме мръзи на цяло. Твърде е дълго. Hearthstone. И сега тези 4 игри ще бъдат надолу с коя ще напиша. Добре бе, какво пише и аз не знам в момента. Какво направи бе, Герге? Какъв то размер, каква глупост направи, кажи ми. Други интернет игри. Да. Други интернет игри. В смисъл игри от интернет, кои не са знае. Никой с нея не напреса, даже и аз. Сега тук пак интернет игра, която ще игра със сигурност. Happy Wheels. И тези две места са взети от други игри, от Steam
Този стол трябва да го слуша скоро време. Да, други игри от Steam. И е тук на 17 място, вече става чудно. Какво? Какво? Еми ще ви кажа. Влог. Следователно. Сега ще ви кажа подред. Първо място Heroes of Might and Magic. Второ Counter-Strike Global Offensive, Isaac, Rebirth и Afterbirth, Team Fortress, Minecraft, Liga, Smite, Mortal Kombat Complete Edition, Battleblock, Keta, Spore, Yu-Gi-Oh, Mythos, South Park, Internet, Научи Пуле, Научи Мет, Ninja Storm Revolution, Hearthstone, влогове, други игри от Steam, Happy Wheels и други интернет игри. Това са работите, на които ще снимам. Ето така ще ви го покажа, че да го видите нацяло, въпреки че е ужасно. Някои са ужасно малки, но да. Важните са първите три. Тия тук първите три ще ги играя най-често. Което означава, че втория ми клип ще бъде на Heroes of Might and Magic, третия пак на Heroes of Might and Magic, четвъртият CSGO, петия Isaac и след това не знам какво ще има. Надявам се за един ден да успея да кача 2 или 3 клипа, за да има какво да гледате. И да, мисля, че това е от клипа, така че мога да ви кажа само довиждане.